Здравейте, приятели! Добре дошли в следващия епизод на кораба Титаник. Днеска ще направим 67 и 68 брой. Поредицата ще бъде 32. За съжаление нямаше 2 или 3 седмици записи на поредицата, за което се извинявам много, но просто така се случи, че изтървах няколко списания и докато ми ги поръчат се забавих. Също така, който следи Facebook страницата ми и Twitch канала ми, имахме фен среща, събирахме се 3 дена с мои последователи и приятели. Изкарахме много добре и заради това главно нямаше епизоди на Титаник, но днеска се завръщаме, подготвили сме 67 и 68 брой и днеска ще ги направиме. Мисля, че вече почваме да работим по втората палуба. Миналия епизод завършихме мисля, че цялата голяма палуба, която ще е отгоре. Сега ще ви я покажа. Ето до къде сме стигнали. Мисля, че това нещо е изцяло завършено, защото абсолютно всичко е сложено по нея. Не съм на 100% сигурен, но мисля, че вече няма какво да се прави по тази палуба. И сега като отворим списанията ще видим, може да има някакви малки детайли, които ще се добавят в последствие тук е отгоре. Но мисля, че няма да има друго за сега, нямам си на представа, ще видим. И също взехме да работим и по корпуса на кораба. Ето го. Тук са ми вътре нещата, там си ги складирам, да не ги губя. И сега като отворим тези двете списания, ще видим по кое ще работим, нова палуба ли ще правим. И сега ще се проличи. Така че това го оставям тук на страна. И обръщаме камерата и отваряме първото списание. Да видим какви части има и какво ще правим. Вече трябва да виждате. Малко ще дръпна микрофона, клавиатурата ще дръпна назаде. И първо ще отворим 68 брой. Ето номер 68. Обаче тази камера нещо не ми харесва така. И ще пробвам да я настроя. Така. Ето го и номер 67. Така, сега ще го отворя. Мисля, че в тази голямата кутийка или ще има части за корпуса или някаква нова палуба. Но сега ще разберем. Така, кутийката ще оставим на страна. И ето го номер 67, хора. Я да видим какво ще има в 68. Ето това ще е в брой 68, мисля, че което го виждате. Траверса ще има, съединители, предна стена на палуба Б и винтове. Значи ще има още по другата палуба или по някаква нова, не знам. Сега ще видим. Сега ще се проличи. Надявам се да не сте се затъжили много през времето, което нямаше епизоди, но се завръщаме. Да, имаме нова палуба, хора. Имаме нова палуба и ще лепиме. Нова палуба ще има. Добре. Значи продължаваме с палубите. Аз викам, се отървах от тия палуби, обаче няма. Дайте да отворим да им сега в кутийката нещата. Има настилки, доколкото виждам. И ето е и палубата. Да, имаме палуба. Няма друго. Така, добре. Тая кутийка отива на страна. Така, значи имаме дясна настилка. Може би тази ще е лява, тази ще е дясна, няма значение. Има предна настилка. Мисля, че това трябва да е предната настилка. 67 е предната настилка, да, ето я. Това е предната настилка. 67
67А е дясна настилка, ето я. Така. И 67D е лява настилка. Ето е ния. И секцията на палуба А. 67C, ето е секцията. Това е секцията. Сега ще залепиме по нея настилката и този епизод предполагам май ще е къс, ама ще видим. То ще се проличи. Така. Тук ще ни трябва обаче лепилото и някоя друга клечка, за да може да си мажеме палубата. Да може да си пазиме, да си мажем палубата с лепилото. Тъй. Взема и картонче, да не цапаме. Палубата трябва да е така. Значи първо ще наредиме, ще сложим първо предната секция, ние я дава първо. Да, сега трябва да виждате. Да, първо ще е това. Я да видим. И как трябва да е, бе? Ето така трябва да е. А тези къде са? Аз мисля обаче първо да залепя тези крайните. Мисля първо тези крайните да залепя. Я да видя как ще лягат. Да. И ще е така. Я да видим от другата страна как ще легне. Добре, значи първо ще залепим големите. Той да го обелиме. Те с клечка най-лесно става. Разнеса сега навсякъде и е готово. Сега го лепваме и е готово. Обаче на тия по-новите части сякаш повече им държи отдолу двойно залепващото. Не е като на първите. Защото са по-нови ли, не знам. Да, това е готово. Сега ще сложим и мъничкото. Обаче май повече лепило сложиха, но нищо ще го разнеса насам. Не е проблем. Даже ще намажа цялата. Намажа цялата даже. И после ще ги залепя и двете направо на един път и готово. И повече никога не може да го отлепите от тук. Дайте да отлепя и тази. Така.
Сега ще сложа и малката отпреди, да мога да ги коригирам. Да може да се прилепнат плътно. Направо се заспаха нещата. Сега ще ги и са готови. И както да ви разправям, миналата седмица и по-миналата не успях да си взема списанията и те са ми ги върнали. И после докато ги поръчат, мина една седмица още и нямах какво да сглобявам. За съжаление. И заради това се случиха така нещата пък. Миналата седмица нямаше също. И общо взето така се наредиха нещата, че нямаше как да сглобявам и да правя епизода, но сега вече сме на линия и продължаваме с кораба. И вече сме към мисъл и вече имам списания до 70 брой и сме минали половината. Мисля, че цялата поредица ще бъде 140 списания. Не съм 100% сигурен, но така мисля, че ще бъде 140 списания, не знам. Някой също беше казал във форумите, които гледам там, които сглобяват колегите. И някой беше написал, че ще са до 140 брой. Ама ще видим какво ще излезе така. До тук сме готови. И го затваряме. И ето как стана палубата с настилките. И друго нямаме какво да правим в това списание, доколкото виждам. Чакайте да прегледаме. Да, тук показват как се залепят. И отзаде също и крайният резултат е ето това, което ви показах аз. Това е крайният резултат. И го махаме това нещо и отваряме номер 68. Номер 68. Да видим сега какво ще има в 68. Ето ще има още една палуба. В 69. Втора секция. Мале, колко палуби ще има, луда работа. Луда работа. Гледам сега нататък какво има. Долу тук да има повече неща за сглобяване. Епизода ще е късичък. Ама за сметка на това пък предишните бяха, тук ще има нещо да сглобяваме. За сметка на това миналите пък бяха по 2 часа, почти имаше 2 епизода по 2 часа или нещо от този сорт. Тук ще слагаме скобата на той. На корпуса. Добре. Те неща ги дръпвам настрани. Я да им сега тук какво има в тази кутийка. Имаме винчета. Я да им тук какво има в това мъничко. Тук са някакви планки. Така друго няма тук. Имаме 2 планки, имаме винчета. Той мисля, че съединителя. Не, той траверса води, да. Той е траверса. Тук друго няма. И това е за отпред за палубата, мисля, че. Тук друго няма. Да пробвам малко да ви зумна. Да видя как ще е по-добре. Така да го направим. Добре. Така, значи имаме 68А траверс. Това е където съединява двата края на корпуса. Мисля, че е това. Видим къде дойдем за него. Така.
68B са двата съединителя. Ето ги. И мисля, че ще съединяват двете палуби. Не съм 100% сигурен, но мисля, че са за там. Други две съединителчета. 68C е предната стена на палубата. Ето я. Това е предната стена на палубата. Но на коя палуба не знам. Видим сега като дойде ред да сглобяваме. Така. И имаме винтове АП. Ето ги АП, не, ето ги АП-тата. Имаме едно пакетче с винчета АП. И имаме едно пакетче с АМ. Общо взето това са. Така. Ще ми трябва отверка. Вадим отверките. Така, я да видим сега какво пише. Да, вземете стената 68, ето е стената 68, така C. И поставете двата съединителя 68 P, така както и показвам, прикрепете съединенията с два винта АП. Добре, два винта АП трябва да извадиме. Ето ги двата винта. И сега ще трябва да ги закрепиме. Да извадим сега от перечицата. Мисля, че това беше за крайника. Така. Сега вземаме това нещо и го слагаме, както е показано на снимката, ето така трябва да е. Двата съединителя. Значи трябва да са, ето така трябва да са тези. Това така и другото ето така. Така, добре. Заиваме винчетата, значи. Така са нещата. Да фана и другото и сега ще ги стегна. Ама не знам за къде е това нещо, дето го правим сега. За тази другата палуба ли е, за къде е, не мога да преценя. Така, тези ги стегнахме. Така. Така, винчетата сме стегнали. Добре. След което, това го дръпвам да не пречи. Имаме на следващата страничка. Вземете носовата част на палуба А от брой 67. Ето тук трябва да е. Обърнете и съединете предната стена 68C, като използвате съединителите 68B. Прикрепете предната стена с два винта АП. Добре. Значи още две винчета АП-та трябва да изкарам. Ето ги. Сега. Значи обръщаме стената. Трябва да е ето така. Ето така трябва да е и това нещо трябва да е ето тук. Ето тук така трябва да е това нещо. Има малки чопчета, където трябва да влезе навсякъде. Тук влезе. Ето сега ще ви покажа. Става въпрос за тук, ето вижте какви има. Това е едното малко чопче. И от другата страна има още едно. И ето двата съединителя са тук и тук. И сега ще завим винчетата и е съединено това нещо. Обаче много бързо свършват епизодите. Ама нищо, следващата седмица пак ще направим. Така, тук завиваме. Сега ще завим и оттатък. Ето ги, готови. Еми ето как стана и предната част на палубата. Така ще изглежда. Ще има най-вероятно някакви работи, нямам си на представа. Ето е отдолу. Ето посреди.
Е отдолу. Трябва да изглежда. Ето е отгоре. Така, добре. До тук с винчетата отивам на последната страничка и трябва да сложим скобата на корпуса. Ядем с квинчета. Вземете корпуса и траверса 68А. Разположете траверса между дясната и лявата секция на корпуса. Прикрепете траверса към скобите 68B и 65B и 66B. 4 винта АМ. Ето ги 4 винта АМ. Тези неща ги оставям на страна. Ето го и големия звяр. Големия звяр. Да ги дръпна тези. И да мога да го сложа така да го виждате. Това нещо трябва да е, мисля, че тук е. Ето тук така трябва да е това нещо. Да, ето. Ето така трябва да е и трябва да го захванем с винчетата сега. Един е. Ще ги хвана първо и тогава ще ги наредиме. Да. Пак епизода стана 20 минути, добре. Макар че няма много работа. Няма много работа и зарето е така. Но ще видим следващия. Следващия може да има повече неща за сглобяване. Се проличи. Да. Стягам ги на кръст. Че има кой знае какво значение. По принцип всичко, което правя, винаги го стягам на кръст и после пристягам пак. Да, това е стегнато вече. Това е стегнато. Това е стегнато. Това е стегнато. След да си свърши задължението, прибирам я. Така. И интересно ми е тази палуба, тук ли ще стои? Обаче няма да е тук това нещо. Не е тук. Може би ще има други палуби. Може би ще има други палуби, нямам си на представа, но няма да е за тук това нещо. Това нещо няма да стои тук. Някъде другаде ще е. Еми, обръщам камерата и това ще е. Това ще е с днескашния епизод. Направихме ето тази палуба, която беше доста бърза. Залепихме настилките. Сложихме предната част на палубата. И сложихме и този траверс, както те са го написали. Тук е в задния край. Предполагам, че кораба, когато продължава, нали, колко по-дълъг става, има през някакво разстояние, там това колко е около, няма 20 см, нещо такова, 17-18 см. И има такива траверси, които да държат корпуса да не се разтваря. И общо това е с днескашния епизод. Пожелавам приятно гледане. Ако имате някакви въпроси, коментари, пишете. Каквото мога ще ви помагам, ще ви разяснявам на някой, ако нещо не разбира. И също така може да ме последвате в Facebook, Стефан Гейминг се пише. И в Twitch канала ми Стефан Gaming Fox, където може да заповядате. Стримваме най-различни игри. Играем Fortnite, понякога играем и Roleplay, играем Sons of the Forest. Така че на който му е интересно, може да заповяда и да ме последва, за което съм много благодарен. Също така не забравяйте да се абонирате и за YouTube канала, за да не изтървате видеята с кораба. И ви благодаря много и ви пожелавам още един път приятно гледане на епизода и до следващия път, хора. Чао от мене!